Разследва обществена поръчка за подмяната на водопровод за села в община Стамболово. Проверката показала, че е платено за участък, в който водопровод няма. Това е помпената станция, над която са каптажите. От нея тръгват общо 8 км водопроводи към селата Светослав и Пчелари. Подмяната им по проект на регионалното министерство е за 1,6 милиона евро. Строителството започва през ноември миналата година. Преди изборите през април тази година на фирмата изпълнител е платено по 2 фактури, общо близо 880 хиляди евро. А завършеният участък по документи е актуван и с подписа на кмета на Стамболово Аднан Йылдыз. На 35% поискахме от МРРБ, първото искане не беше така. От МРРБ ни върнаха искането, казаха, че трябва да запишем 10%, защото ако не получим и тия 10% под формата на аванс, накрая няма да излезе на аритметиката, защото така е предвидено. Те ни преведоха 45%. Водопроводът влиза в полезрението на службите в началото на този месец. Това е една от тръбите, която, идвайки на място, полицията установява, че не е положена в земята, но по документи тук има изграден водопровод, който е и платен. В участък от 600 метра, който е актуван и платен, по документи водопроводът е и дезинфекциран и са извършени проби, т.е. присъединене към мрежата. На място обаче полицаите заварват багер, който тепърва полага тръби. И днес на обекта се работи. Бая сме свършили вече. Тук е вече някъде на километър на свършване сме. Камъни излиза много, багерите се затрудняват. Според кмета на Светослав, водопроводът е важен за селото. Имаме проблем, много аварии, постоянно аварии и интернитови тръби бяха и те са били канцерогенни и сменят. Актуални са 45%, извършените строително-монтажни работи са над 70%. Даже след определен процент, фирмата трябва от нас да поиска и второто междинно плащане. От полицията съобщиха, че има образувано досъдебно производство, материалите по които са изпратени на прокуратурата. Оттам потвърдиха, че е получено уведомително писмо и производството е при наблюдаващ прокурор. От фирмата изпълнител отказаха коментар. Фирмата е собственост на съпругата на областният лидер на ДПС Мехмет Атаман, чийто телефон през целия ден днес беше изключен. За BTV новините от Хасково, Мария Георгиева.